7 години и половина бях, когато си казах, че ще стана художник. Защото се впечатлих от рисунките на братовчет ми, който е 5 години по-голям от мен. И аз почнах да рисувам покрай него. И така усетих, че това ми харесва и го мога, някак си го усетих. Дали съм усетил, че го мога, не знам. но че ми харесва страшно много и така го възприех. Да, тогава беше. Даже си намерих рисунките, си ги пазя от това време. И малки в едно такова тефтерче. По-скоро като такива карикатурно-детски рисунки. Продължих да рисувам по-интензивно. Всъщност винаги съм рисувал интензивно. В училище не съм спирал, но така по-подготвително в 6-ти клас ходих при един учител, който ме научи доста добре да рисувам етюди. И в 7-ми клас вече реших окончателно да кандидатствам в художествена гимназия Казанлък и си оправих там всички оценки на отличник. Трябваше да си... Аз винаги бях отличник, това не беше проблем за мен. Но отидах да се подготвя и влязах там, в Казанлък. И там завърших 88. То беше по времето на СОС времето и след това 90. Значи 88 и 90 само съм кандидатствал в академията, след това се отказах. Защото разбрах, че не е моето място, просто нещо не ми хареса. Не ме приеха и на мен вече не ми хареса и мине ме рака. Реших да продължа да си по моя път да се развивам. Аз между другото дизайн завърших в Казанлък, индустриален дизайн. Дизайн не е само изкуство, ми е приложимо във всяка една сфера на живота в момента. От вилицата и лъжицата, дизайн на вилица и лъжица до космическа совалка, всеки един предмет влиза в тази категория. И така аз имах хубавото, така, как да кажа, късмет и щастие да уча се при добри преподаватели. По дизайн Борислав Кожухаров ни научи на невероятни неща. Научи ни да мислим, защото тогава нямаше компютри и наистина всичко се правеше с мисъл. Не се взимаше от тук, от там, както сега правят. Тоест сега трудно да видиш нещо ново вече, понеже хората ги мързи и не знаят как да мислят, според мене. И правихме много интересни неща. Значи целият клас беше много силен, изведен напред. Той ни преподаваше. Той, между другото, отиде в Министерството и взе специална програма за нашия клас, извън всички програми, защото искаше да бъде експериментален клас и ни преподаваше нивото, което се преподаваше в Чешката академия по дизайн. Защото той там е завършил и така. След това се оказа, че няма смисъл и да влизаме в нашата академия по дизайн. Шуговито казано, освен за едната диплома. Наистина бяхме научили много неща. Но дизайна и до сега ми харесва и ми е любим и си е част от мен и ми помага да рисувам. Въпросът е, че нямам, според мен, България в много неща е така, нали, икономиката не се развива до там, че да се мисли за такъв вид дизайн. Защото една развита икономика вече говори за един индустриален дизайн, който да се развива с сила. Работих известно време след като завърших, но още в казармата започнах да рисувам живопис и това ми предопредели другия прехвърлянето в тая посока. Най-вече защото средата на 12-ти клас по-скоро отидахме да се подготвяме при Михаил Камберов в София и той така ми определи пътя за работа, защото ме научи на такива похвати и начин на работа, учени на старите майстори, техниките и това ме, как да кажа, възпламени още повече за да се занимавам с рисуване и живопис. И това беше посоката, която той ми даде. Той даже
ни учеше в черно-бяло етюди, въглен, молив. И аз го питах един път, кога ще ми показваш с живопис, как се работи. И това беше след първата година, там след доста време ни беше преподавал. И той каза, ти знаеш вече всичките техники, или там не всичките, има почти всичко. Така че в черно-бяло същото е в живопис, просто продължава в тази посока. И аз само започнах да... Никой не ме учил да правя живопис. Тоест, аз смятам, че живописта е лично чувство и така наречената дарба, която или я имаш, или я нямаш. Този стил започна да се появява... реално това се случи в една картина, която нарисувах преди 15 години, като бях в Щатите. И тогава усетих, че това е този стил, в който тръгвам да се занимавам, но аз го мислих, минавах през различни етапи и моменти и в един момент видях, че върху тая живопис, която правя, е необходимо да вкарам само едни рисунки, които се появяват както в чашата с кафе и се разстилат в безкрайна пелена от рисунки и се променят. Сега се вижда едно, после се появяват други имиджи, лица, фигури, пейзажи, животинки и всякакви неща, които се разстилат в безкрайността. И така се появи този начин на работа. По-късно го наименовах, сложихме име на то фрагментарна реалност. Fragments of reality на английски. И така се обособи като нещо мое лично вътрешно търсене даже, защото аз обичам да гледам на нещата по по-духовен ъгъл дори. И в един момент разбрах и че аз много неща чета и се информирам, че всъщност това е този начин на работа е, както казват в средновековие, не знам кога е излязъл този термин, може би през римско време, unus mundus, т.е. е видимия и невидимия свят събран в едно. Това, което дори не виждаме да се изобразява, да се вплитат двата свята или колкото повече светове вплетеш, толкова по-добре. Примерно. Да, просто похвата на работа с различни материали и различен начин. Да се работи на всяка картина или поне да се търси по различен начин, за мен означава един път започвам в рисунък и след това продължавам живописно. Друг път от живописта вадя рисунъка, друг път работя с по-едри маски, следващия път съвсем така детайлно разработки, после минавам в обобщение и постоянно сменям похватите на работа, което на мен ми е интересно. Иначе той стила не се променя, по-скоро се развива по този начин и минава в различни нюанси. И както често се случва в живота, пътят на Твореца криволичи и го отвежда до различни и странни светове. Николай Атанасов заминава за Съединените щати и съвсем очаквано става по-известен и разпознаваем там, отколкото в България. Отидах като бях на 30 и вече започнах да работя усилено там, за да се прехранвам и да се утвърдя, като да мога да си взема ателие и така нататък. Въпросът е, че бях си поставил за цел. Отидах с идея, че както повечето хора искат да видят какво ще стане там, дали ще мога да успея с моите работи като художник. Работих през деня, през нощта рисувах, спях по 3-4 часа, за да мога да рисувам. И така беше, докато започнах да правя и първите изложби още на втората година.
почнах да правя изложби по ресторант галерии, кафе галерии, по разни такива по-достъпни, защото не можеш веднага да видиш в някоя галерия. И след това почнаха да ме приемат и по галериите, защото като занеса нещата, които правя, като ги видят, ги харесват. Ами, то нека да не звучи скромно, ама сега американското ниво на работа не е толкова високо. Сега говорим за... Има си художници, които работят с големи галерии, които са добри, но има и други, които работят с големи галерии, пак не са толкова добри, така че нещата са относителни. Но нещата, според мен, които показваме тук от Източна Европа, са по-силни от техните. Това е моето мнение. И по-лесно ни възприемат, не знам, защото сме и по-друга култура или по-интересни неща показваме. Иначе аз работех много, започнах да правя участие по щатски галерии, където има конкурси, участвам, където мога да от един в друг щат, в Калифорния, изпращах навсякъде. И така започнах и в Европа да участвам. В биеналето в Флоренция съм бил на международна изложба в Берлин, там в Сеул. Участвал съм навън в такива изяви от Америка. И това исках да го правя. Бях много интензивен в това нещо. 2003 ме хареса една галерия, с която започнах да работя. Paul Mother Gallery се казва. В Калифорния са. Бяха в Сан-Франциско, но сега се изместиха в винарния район, защото взеха едно огромно помещение в едно градче там, от тия по-старинните градчета. И така с тях си установихме добри контакти, продаваха ми добре нещата и големи неща. Аз там ателието ми беше огромно и аз се развихрих на големи платна. Така най-голямото ми платно е 6 метра. 6 на 2. И то е там сега, в тази галерия. Продажбите се осъществяват често и сам. Аз много картини съм си продавал сам, защото хората те търсят. Освен това, те веднъж след изложбите, като свърши изложбата, вече повече хората научават. След другата изложба още повече хората научават. Освен това в интернета. И така в един момент, директно ти се обаждат, защото имам си контакти на веб страницата и много хора, които търсят да купуват изкуство, виждат и се свързват с мен чрез имейла. Освен хората, които там на место в Щатите и тук вече и така. Щатите е култура, която е създадена за бизнес и за пари. Пък на мен това не ми е вътре в сърцето. Аз 15 години се чудих на израза make money. Какво значи да правиш пари? Не можех да го разбера. Това все още не мога да го разбера. И това не е моят начин на възприемане на света. По принцип не се чувствам свободен художник там. Чувствах се доста време. Въпросът е, че се изчерпах. Това е истината. Имах нужда от... Освен това много се обичам тук. Нашата природа, България, въобще този целият район, Балканите. Това си е моето място. Тук се чувствам добре. Енергийно дори. Това ми го казаха приятели от Щатите. Викат, ти вече имаш друг поглед върху нещата и се усеща в картините ти и това е положителен поглед такъв. В положителна посока се развиват нещата. След като съм се върнал, така ми казаха някои близки приятели. Аз още в Америка, като бях, усетих, че хората
гледат на този начин на работа като космополитно изкуство, т.е. възприемаше се от много широк и се възприема от широк кръг публика, защото е интересно. Явно първо се впечатляват с цветовете и второто с това, че не са виждали подобни неща или поне по-трудно се срещат. И по този начин е интересно за повечето хора. Те са... Говорим за публика, която е, нали, сериозно търси изкуство. Винаги гледат да намерят нещо, което не са виждали или нещо уникално. И са ми го казвали много пъти. Нали, че не са виждали такъв стил и такъв начин на работа. Така че общо взето от тази гледна точка се възприемаше лесно на различни места. Примерно в Флоренция, като бяхме, имах там оставена една книга за впечатления, тетрадка, и там пишеха много интересни коментари. И в Америка съм оставал по изложбите. Интересно е, като видиш така коментари, така разбираш за какво става въпрос. Даже там сядаха пред картината и медитираха. Тя беше 2 метра, така голяма беше картината и в Флоренция. Тук има едно заведение, Баския, галерия кафене, и там 1 месец работих пред хората. Това беше моята изложба там. След като имах изложба в Филипополис и след това беше там една голяма картина нарисувах. За мен беше забавно, защото аз като рисувам изключвам всички хора наоколо. И като спра да рисувам, започвам да водя диалог с някой, който иска нещо да попита или коментари. И на мен ми става като обратна връзка. Мисля, че интересно. Беше много добър опит. Много хора не могат, вика, аз това в никакъв случай не мога да го правя. Не се чувствам окей с това. Аз си казах, трябва да опитам. Мисля, че ще мога да се справя. Аз желах да е така. Беше моя идея. Не, че някой ме е накарал. И стана хубаво, защото най-вече заради обратната връзка. Усетих как публиката реагира. Тя понеже голяма картина, като един екран, и всеки виж тук какво има, виж там какво има и така. Една картина може да я рисуваш и кратко, може и дълго да я рисуваш, зависи от задачите, които си поставяш. По принцип, истината е една. Това е от старите майстори и аз горе-долу се движа в тая посока. Станеш ли от платното, картината е завършена всеки един път. Тоест, и 1 час да си рисувал и оставаш на един завършен етап. След това има втори етап, 1000 етап. Може да я рисуваш колкото искаш. Но всеки път, като станеш, да оставаш като завършена. Така че аз съм така с моите работи. Имам картини, които съм ги рисувал с години. Това не означава, че рисувам всеки ден по тая картина. Но оставаше да си почини 5 месеца, продължаваш 1 месец, след това рисуваш още 2 седмици и така. Но някои картини имат нужда да седят и да мине време, за да видиш какво трябва да сложиш в тях. Други стават така. Обичайното е хаоса от цветове. Обичам хаоса от цветове, да тръгна с него. Все едно забърквам един нов свят, като създател на светове се получава. И това ми доставя удоволствие, защото след това от този хаос започвам да вадя и да го подреждам, както се казва. Но имам и картини, които ги вадя с рисунки. Нарисувал съм някаква идея, след това я правя на живопис. А пък друга, примерно, ми идва само като име. Тая голямата, 6-метровата, че пак се връщам на нея. Започнах с името. Казах си, ще направя една картина 6 метра, но първо ми беше дошло името. Последните дни на света. Без да знам естествено какво ще се получи, но тогава работих с Рахманинов.
слушам Рахманинов и рисувам. Аз обичам да работя с музика. Искам зрителя да бъде част от процеса. По този начин точно. Той сам да си види своите неща, които вижда, и всеки човек вижда различни неща. Имало и такива смешни спорове. Как можеш да виждаш това? Аз виждам съвсем друго. Чудесно, радвам се. Това е... Ама нали, те двама си спорят, примерно. Когато нали, се вадят нещата от хаоса, така и се подреждат в някакви посоки, те пак не се конкретизират, но пак остават в безкрайност. Защото един път, когато видя една картина след години, откривам съвсем нови неща или дори след месеци. Тоест, развитието, тя сама, аз така я оставам като все едно сама да се развива. Неща, които са скрити, се появяват по-късно. И това е което ми... Този стил ми харесва заради това. Защото има такова развитие. И както една приятелка в Щатите се беше изказала, че това е контролирана лудост. Controlled madness.